Всичко отварям, атакувам и затварям. Разтварям дяволски криле, напада с двете си ръце, мират на заден план. Атакувам ги без срам, ти ли си зад мен? Избирай, ако си пред мен си срещу мен. Нямах право добър да бъда, за враговете ми настъпва време за присъда. Не вярвам на велики речи, на крокодилските сълзи, фалшивите усмивки и мили думи. Гръб обърнещи на тях, двуличието преобразява ги в круша ми. Но отново изправя с този микрофон, пак заставам и звукам като от ада. Се изправям, паля клечката на отмъщението и излизам от засада с дяволски криле. Веднъж предаден, втори път не позволявам. От грешките на моите хора научих се да се калявам, но не ги забравям. За всяка сторена вина към мен, вече без да мисля ги повалям. Ръка ти дадох, а ти отхвърли и умрак ти дадох. И падна първи, щом не искаш мир, на ти война. Но братле, помни, че всичко това е по твоя вина. Разбрах, че ако играе по правилата, ще загубя играта. Затова сега нова страница обръщам към детската ми шиба на наивност миналото. Не искам да се връщам. Изградих се защита, която дали си виновен или не пита. А за хората, които бяха срещу мен сега, са под моя нож. Прегръщам ги с дяволски криле в тази нощ. Дали в глупницата аз съм единака, дали в мрака да продължавам да прегръщам самотата. Дали само този микрофон е мой приятел? Има ли смисъл всичко? Не съм гадател. Ако се довериш, ставаш уязвим. Ако всички събориш, ставаш непобедим. Добре, преценявай своите хора. Ако са ти верни, цялата си любов тая на отбора. Но ако някой от моите ме препъне любовта, превръщам я в омраза, така да действам. Опитът ми каза, щом си обърна другото лице, ще съм безпощаден. Ако братската си обич съм предаден, ще ги смачкам. Дори и моите братя с дяволски криле ще ги прегърна във вид на отмъщение. Долното предателство към мен ще им върна с дяволски криле.